приношъл на гости. Добре заварил. Толу път в Иллюминат. Да. Виж това долно човече е Иллюминатчето. Нали сега вече всички много държат да, да пише подкаст след заглавието. Да. Аз пък няма да напиша подкаст, ама ще го отцепя от Юмрук, за да... Ебе, така е, да стават повече. Да. Колкото повече по-интересно. Калуян Стоянов ни е на гости за втори път в нашите барлоги, за първи път в тая, за първи път в Иллюминат и един Юмрук оттатък. Още в първи сезон май, нали? Сега сме четвърти човек. Да, искам да поздравя страхотно. Мерси. Не станал, една година трапахме. Много. Ти още не си забелязал тавана, стои тая работа. Две години минаха ли откакто? О, да. Заснихме. Да, да, ама то тогава не бяхме го взели още това. Да. И... Да, да, после... После ще те заведа да видиш пък какви нови неща има там от преди. В смисъл, то дори и твои неща има, които си ми изпращал, пък не си видял къде са. Да, да, Калуян Стоянов. Стоянов арт. Стоянов арт. Yeah. Така по-спокоен ли те е толкова? Ами да, чувствам се доста, доста по-спокоен. Може би видях, че не е чак толкова страшно. Аз не съм толкова лош, нали? Да, да, да. Напротив, даже мисля, че доста ми помагаш, особено в предното предаване. Имаше моменти, когато забивах, но... О, не си единствено. Ти знаеш колко минах от тогава. Значи, ако ние сме били с тебе, да кажем, 20-ти епизод. Да. Сега сме 170+. Последните 3 седмици, като махнеш уикендите за 15 дни, 15 предавания. Wow. Като е имало дни, в които не снимаме, това си е имало други, в които правим две. Nice. Сеч. Ебало на теб и целия екип, който седи зад камера. И, и сега супер... правим, нали, и събития тук. Хора се представят обуми, мърчове, нали, да. Това е идеята. То, това е шоурум на онлайн магазина Кеф. Правим впечатление, че много се разширил полето за полето на гостите. Трябва, не е ли така? Да, абсолютно, за което адмирации. Аз... Може би това е една от причините. Аз... Знаеш ли, то има много грешно схващане, то аз направо не отказвам се и да говоря, защото те хората не слушат, те си наумяват неща и ги твърдят. А просто могат да питат. Никога не съм казвал, че това е стрикно underground хип-хоп предаване. Ама никога, да. Никъде. Да. Те така се решиха заради касетките, предполагам, защото са по-отско символ. Другото, което е на сайта, какво пише горе под логото? Онлайн списание за Overground хип-хоп. Да, абсолютно. Това толкова е ясно. Така че ако някой реши от другото, проблема в него е това. Аз съм забравял, че в България, може би не само хората много обичат, може би е по цял свят, да не категоризирам, обичат да вкарват, било то... В случай, нали, предаване или звезди, хора популярни в някакво клише. И това клише много често им тежи хумот на което трудно успява да се откъснат, колкото и да им се иска, но в случай ти успяваш да се откъснеш от това. Аз казвайки това, нямам предвид, че не съм и цел да каня underground артисти, напротив. Да. Само че искам да е ясно, няма да каня само единствено underground артисти, само защото са такива. Ами ще каня от всяка крайност, без значение в кой стил или изкуство, само тия, които бутат и правят нещата, които обичат, правят ги достатъчно дълго време, за да се лечи в продукта им и да не им се налага да говорят. Да. И такива като тебе ги викам тук да ги мъча да говорят, защото знам, че рядко говорят, но пък се опитвам да им изкарам с памука това, което все пак искат да кажат с думи, а не... Абе, Демир, да, особено художник сме малко интровертни, защото тя самата дейност е доста сам в ателието, пред случай, нали, аз пред компютъра и да. На мен ми липсва това днеска, почнах да правя едни лайвове по един час, пускам страницата на Юмрук и хората, които влязат, задават въпроси, дискутираме неща. И нали вече все повече хора знаят, че съм завършил рисуване и съм рисувал по-активно преди, отколкото сега. И питаха, нали, кои са ми любимите графични техники, какво ми липсва от това. Ами точно е това ми липсва. Аз като цяло не обичам много да контактувам с хора. Обаче ми се налага. Да. Наложи ми се. Така стана и с снимането по едно време. Аз никога не съм искал да снимам. Да. Но не мога да го спра само, защото не мога да го правя. Ами не, ще се науча да го правя Basic, за да върви монтажа същата работа. Та точно това ми липсва. Аз и листа. Да, само в процеса. Графиката. Airbrush-а, който аз ползвам, те са достатъчно фини, за да не може часта праста, не може вземеш голямата баданарка, два пъти мазваш, писва ти, пускаш я в водата и заминаваш някъде. Тук не става, човек. Една грешка и си минус 100 лева.
Защото иглата и дюзата са в комплект, цепят се и 70 на 30. Да. А преди чакаше да ги внесат, сега вече, нали, вероятно има по-лесно. Добре, стига толкова общи приказки. Искам да те върна в детството ти. Не знам преди предния път дали го направихме, май не. Ами, детството, какво визираш, ученически години преди... Пайде по-съзнателните ти години, да кажем там след, да, ученически, ранни ученически години, къде преминаха и какво детство имаше? Детството ми беше много щастливо детство. Всички казват, че това детство в момента, което ние сме живяли, няма как да се повтори, но наистина... Защо? Всички тези технологии, които заместиха до някаква степен живото общуване, не знам дали е точно така, но в общи линии аз не съм виждал, примерно, както ние събирахме 40-50 деца да играем на някакви аналогови игри. В смисъл такъв, всичките те, които са известни като криеница, тичане, бране на череши, всякакви... То се е крадене, да. Да оставим всички игри с топки, Да, това живо общуване. Сега, може би всяко второ дете има PlayStation, има целият набор от актуални игри, всичките забавления, които ние за да ги... Ние си мечтаяхме само за тях. Единственият досег бяха компютърните клубове, всъщност в случая гейм клубовете. По мое време, примерно, имаше такива квартални клубчета, в които примерно 2-3 сеги са опънати. И това беше нашия пункт за първия досег с компютърните. Да, и ти отиваш там, сега плащаш си за един час, играеш и пак изчезваш навън. Има физическо движение, като сега всичко движи само тук. Да. И не знам, може и да го има, но аз, за съжаление, не го засичам това. Това тип игра. Да, детството ми... от тази гледна точка е така премина, но иначе... може би първият досег с рисунем, кога осъзнах всъщност, че нещата се получават. Той беше един много кофти период за мен. Скоро осъзнах... Един психолог беше казал, че един от най-ключовите моменти за един млад човек, за едно дете са 13-14 години. На 13-14 години това е ключов момент, който е много, много, много специфичен, много деликатен момент. Точно толкова бях, като закачих по това нещо. Да, аз тогава майка ми и баща ми се преместихме се от един квартал, друг трябваше да зарежа всичките с приятели. И отидах в един квартал, който никого не познах. Майка ми и баща ми тогава бяха много ангажирани с тяхния бизнес, по цял ден бяха навън и аз останах сам в къщи едно лято. Абсолютно сам. Ти нямаш брат или сестра? Нямам брат или сестра. Ново жилище, нова ерия, нито един познат. То се носи друг град. И да, абсолютно. И всъщност беше много такъв хем депресиращ период. За същото време с това и много интересен, че с това, че тогава излезе един конкурс, който общината е. Община Шумен беше... Кои са кварталите? От кой в кой? От Тракийския квартал в центъра. Центъра за дома Елена Кара Михайлова, където е галерията. Да, да, това става в Шумен. Шумен. Това става в Шумен и тогава някакси се спусна... За театъра някакъв реално. Да, спустил, точно така. Култово е там. И се спусна се Казвише, не знам откъде дори бях чул, за конкурс, който организираше общината, водата, избор на живота, още се го спомням, където... Където още се организира. Още ли се организира? Да, всяка година. Значи, ето виж, той е емблематичен и този, всъщност, конкурс, си казах, ще участвам. И това беше всъщност спасителната ми, как да го кажа, спасителният ми пояс в този момент. Хубаво ли са нарисувани при Румен Михайлов? Не, при него не, при Валентин Колев. Това съм хубаво, не знам, за това ти казвам. Много да опрости човека. Да, мисля, че някой беше шернал. Той не е ли за с никой не? Сигурност. С никой не е
Да, ремастър. Много неща има. Той водеше курсовете в театъра, в центъра Знамено Мира, който се води. Ами сега, понеже не знаеш, че тогава има алтернатива, може би ще да бъда много по-щастлив, ако бях. После ще ти кажа каква е причината да съм разочарован тогава, ще не е преподавател. Но всъщност този конкурс ми вдъхна надежда, че аз мога да рисувам. Защото спечелих го, забих се вкъщи и той се събуждах и лягах с идеята да се подготвя. Ти как научи за него? Не знам, нямам спомен, най-вероятно да. Някой е почушнал и да, най-вероятно в училище може би преподавателката. А ти в кое училище учи? Сава добре плодно. Просто на изкуствата няма как да не стигна там. И ти си, И аз. Значи. Виолета Петрова беше класна, не знам дали още. О, тя е прекрасна, тя да, беше много, изобретена. Много мила жена. Шумен на всякъде. Да, това беше ключовия момент, в който аз... Благодаря за това, че наградихаме тогава, бяха доста впечатлени от нещата, които правят моите съученици. Разбира се, на тогава, на това ученическо ниво. Това беше... ключовия момент, в който аз осъзнах, че все пак има доза адреналин. Да. И някакси... Тогава си сега си давам сметка, че ето едното за сметка на другото. Може би е трябвало аз да изпадна в това състояние, да бъда лишен от всякакви дразнители или неща, които да ме засеват, за да може аз дръгна в тази посока. Това, което казват с вратите. Да. Тип ти затварят кварталчето и приятелите, но ти отварят този шанс и ти намираш нови приятели в нова среда. Напускаш комфортната среда. Абсолютно. Въпреки че то, като се замислиш, училището се пада точно между двата ти квартала, и стария и новия, приблизително. Да, но в съзнанието на едно дете разстоянието изглежда огромно. Мене тогава града ми се струва необятен, като сега. Да, но пак има квартали, в които като пуснен ще се луташ доста. Е, най-вероятно, да. И да, това беше всъщност преломния момент, в който аз осъзнах, че това е усетих, че това е нещото, което никога не бях изпитвал това чувство, аз да застана, да се занимавам с нещо продължение на 8, 10, 12 часа и да няма и момент да усещам, че върши някаква работа на омръзване, да. Ами се потапяш в процеса, заспиваш, се събуждаш с идеята, че трябва да продължиш. Добре, от тогава до сега има ли са моменти, в които си казал, какво правиш ли, човек? Да, ами всъщност... Отраскаш, така хората ходят на работа, взимат заплати. Ами всъщност след този период имаш един период от 5-6 години, един такъв гаменски период, който единствено вълнуваше да обикалям Разперко, там на всякакви райони на града и примерно 5-6 години не съм драсвал една линия. И момента, в който предния път, не знам ако се повтарям, го бях казал, е преломния момент, в който аз осъзнах, че трябва да продължа, завършвам вече средното си образование, трябва да продължа с нещо и тогава всъщност съвета на баща ми, прави това, което ти доставя удоволствие, ако след време пък изкарваш някакви пари, ти ще се щастлив човек. Браво, докато аз тогава исках да се занимавам с някакви комерциални... Не, че исках, просто си мислех, че може би трябва да уча право, може би трябва да уча теология, политология, нали, нещата, които обществото е приело тогава. Вече не е така. Професии. За реномирани професии. Вече тотално не е така. Появяват се много хора с така наречените контент креатори. Виж в момента как се създава тази професия, човек. Нещо, което не го е имало, ти като го правиш дълго време, то става професия и след тези хора искат да го правят. Да? Кой би предположил, че сегашните... Не знам дали са най-подходящите. Примерно влогъри или хора, които се занимават с някакъв вид съдържание в YouTube. Ще станат инфлуенсъри. Ще станат звезди, хора с стотици хиляди, в световен мащаб и милиони последователи. И автоматично от едно хоби просто да се снимаш с камерата и да си уплътняваш времето, ставаш вече фактор. Някога, че България ще имаме независима медия със собствено пространство и свободата да направи материал, с който прецени. Аз съм сигурен, че все още има хора, които се чудят как се занимаваш това нещо, как отидеш толкова време, как успяваш да организираш хора зад камера. Да, бачка, наистина любов. Това е това, което те влече и те бута и тебе. В смисъл, няма какво друго да стане. Но само с приказки не става. О, да.
определен. Действието, даже скоро имаш един гост, много ми хареса, гледах едно интервю с него. Кой? Баша. Гледа ли го Баша? Да, и много ми хареса, че всъщност което изкарва той, на повърхността, постоянство. Това, да, ами да, той е ето едно момче от един малък град. От Исперих. Фен на това, в началото, доколко знам, я заснимал скейт видеа, по-екстремни. Блейдъри. Те там си имат биф, скейтерите и блейдърите. Да. Фалшив биф, естествено. Абсолютно. Докато накрая вече е един от така. Ими най-уважаваните, поне от моите. Абсолютно. Тук такъв пример е Гош от The Center. Танци, хип-хоп танци в България с школи, с 5 зали в 5 града, да. С хиляди души, които ти е вярвал в това, нали? В едно време в младежките домове, там една група от 5 пишлемета с търкалят, окей, ама ти имаш в зала по 500 души, във възрастови по няколко зали, във Варна са няколко зали, в една сграда, баш в център. Да. И така нататък. Има такива достатъчно, които е вярвал, че има хора като едно, които ще се изхранват изцяло само от рап. Ами, да. Всъщност, моето мнение е, че това, което те изкарва на повърхността е на първо време постоянството и може би това, което правиш, да има определена таргет група, да има насоченост. В смисъл такъв, че... То ти я закачаш. Да, ти я закачаш, но преди... Сила не става. Това купените лайкове сега изгоряха. Виж, YouTube имат нови правила. Абсолютно. Като спомена блогърите, те най-много страдат. Този ден гледах, даже май вчера, на Кристанев, един от най-големите, нали, блогъри, който каза рип канала ме. И това е, защото те вече имат една отметка на всяко видео, дали съдържанието е за деца или не. Да. Тоест, ти ако си в свободна форма, по-добре се застрахува и кажи, че не, защото мога да изтървеш някаква псовня, ако не, мога да затрия целият канал за отрицателно време. Обаче това пък ти влияе на алгоритма. Да, да, защото ти като дадеш тя за деца, това автоматично намаля рекламите, а като ти намали рекламите, автоматично намаля лайковете, да. И общо взето си обречен. Обречен си, да. Ограничен. Направо падаш, то няма смисъл да занимаваш. Той даже се спомням едно негово видео, говореше за някаква част от закона, която не можеш да ползваш чуждо съдържание за авторските права. А това акт 14? Това е след... 14 или 13? Това е след... имаш малък отказ, който можеш да ползваш, но той е лимитиран. Те малко не успяха да го пеят. Но това всъщност не виждам, да, не виждам нещо лошо в това, честно казвам. Ами, аз съм на мнение, че социалните мрежи са от една страна страхотна трибуна, от друга страна има голям риск ти ако се закачиш и разчиташ единствено на нея, в един момент тя ако крахне, заминава всичко, в което си инвестирал в нея. Да. Де факто ти можеш да, в случая да продаваш чрез Facebook, да използваш YouTube като средство за да трупаш някакъв контент, съответно той да връща финансово продукта, който ти предлагаш, но в един момент, ако това нещо крахне, всичко, което си влагал, то е като бизнес, който всичките ти яйца са в една кошница. Това искам да кажа, че те реално не създават марка, защото сега Крис Танев, той не е марка, марка е канала. А пък ако се върнем на музиката, тия, които си купуват лайкове, плейове и така нататък, гледания, какво се случва? Ние почваме да правим изкуство заради определена платформа и нейните изисквания. Как така? Представяш си ти, ако рисуваш само заради Pinterest, примерно, или DeviantArt. И всичко концентрираш. Там изведнъж, както кажеш, платформата реши, че фалира. Да. Или някоя затрие, всичко става. Абсолютно. И какво? Ами, ето случай, аз съм малко застрашен от това нещо, понеже аз също успявам да се издържам единствено и само с това, което публикувам в страницата. Ти имаш оригиналите си пред тебе. Да, но примерно платформата, в която са един огромен брой последователи, е именно Facebook. И ако в един момент тя реши, че това звено, което, нали, не знам дали е възможно да се случи, но ако просто нещо се случи, хипотетично всичко е възможно. Аз трябва да търся нов начин да изградя това, което на този етап съм изградил. Не ме притеснява, винаги ще се намери начин, никой деца вика не може да ти отнеме случая талант, мечтите и много други неща. Имаш при тебе нещата, винаги просто ще отнеме време да ги качиш другаде евентуално. И да намериш нова платформа. Всъщност те хората, които са научили за тебе, те ще намерят. Да. Когато ти вече си създал тренд,
марка, когато си създал. Ти си марка, ти в момента не си само лицето, ти си марка. Тоест ти утре можеш да наемеш двама студента да ти помагат за още работа и те пак ще стоят зад тая марка. Хората не ги вълнува как се случват нещата. Да. Вече е марката. Въпреки че да, ако говорим нали, тук за рисуване, може би е малко по-трудно. Да, да, но представи си, че трябва да изпълниш част от твоите неща на стена. И има обща работа. Да се принесе, например, с проектор. Mm-hmm. Не е задължено ти да го правиш. Да. Нали, то се разпределя, разграфява се, прожектира се, могат да ти го очертаят. После плътните петна също не е нужно ти да си играеш. Да. Ти ще дойдеш при финната работа. Като вече. Едно време ще ти майстори, те са били така. Имали да, са чераци, които са запълвали. А той при графитите е така, смисъл. Да, има си. Да. Да оставим, че това пести и време в крайна сметка и така. Но да, е, остави ги социалните мрежи. Да. Какво се случва след твоите решения, след завършването на средно? Ами... Всъщност след завършването на средно имаше един такъв момент, който аз си казах, че не мога да се подготвя, наистина трябваше да се подготвя за... Не, тогава Великотърновския университет беше място, което, не знам, просто е град, ме омагиоса, исках да съм там, много ми хареса атмосферата. Студентски град е, художниците тогава, които следваха в факултета по изобразително изкуство, бяха много такива интересни личности, които мене много ме инспираха, имах много от тях, им бях фен. Но както и да е, това, което трябваше да направя е да се подготвя за рисуване на фигура, било да. То там цяла фигура, портрет, натюрморт. И глава е, принцип. Да, бяха няколко кръга на изпит. Но най-много се фрапирах от отношението на преподавателя. Тогава единствено знаех за... Който те подготвя. Да, преподавателя, който ме подготвяше тогава. Да не му съобщавам, да не му споменавам името на човека, за това, че отидах и той, може би, така доста скептично погледна на мене. И така не беше много доволен. Обаче аз си го обяснявах за това, че нямам достатъчно опит. Нали? Но най-кофтиди места, когато приключи сесията, тогавашния курс, и той ми каза, става просто самия ден. Това в Шумен ли? Това става в Шумен, и той ми каза, виж сега моето момче, ти нямаш способността да станеш художник, нямаш уменията. Подозирам, че ми кажеш някой, който го знам. И много ме, това много ме фрапира. Викаме, как нали, ами виж сега, ще ти върна парите и приключваме с обучението, защото виждам, че ти нямаш потенциал. Единия ми отпадна това, свръщането на парите го елиминира. нямаш потенциал, мисля, че не е за тебе това нещо. И най-добре е намери някакво друго призвание, някаква друга насока. Наистина аз не бях достатъчно подготвен, но дълбоко в себе си, това, което гледах, което правяха моите там колеги, осъзнавах дълбоко в себе си, че аз мога да се справя по-добре, въпреки че на този етап не можех нали, да се справя толкова добре, колкото тях. Но дълбоко в себе си знаех, че с нужните упражнения аз ще се справя. Да. И може би това ми даде така някакси надежда да не се отчаяне, това да не ме смачка. Mm. И да... Опиташ пак до година. И не, аз продължи да ходя. Нали, казах, нека дайте ми шанс нали, да се опитам да се подобря. През цялото време той беше... винаги ме прескачаше, да, не ме обръщаше внимание. Да, това е ясно. Но аз продължавах да ходя. И всъщност това, което искам да кажа, е много важно в тези моменти човек как ще реагира. Някои хора това нещо ги смачква, отказва ги. И те се свиват в себе си и казват, ами, крайна сметка, явно наистина нещо не става от мене. И се захващат с нещо друго и цял живот са нещастни да, от да. Това посока са поеми. Но то е логично сега, ти в крайна сметка се начинаш при човек, който би трябвало да е професионалист и да разбира повече от тебе и той, неговата цел не е да те откаже, ти може си най-големия некадърник. Ами това беше неговата цел е да те насочи така, че да станеш по-добър. Да, малко по-добър, но по-добър. Да. А това, което ми казваше е безумно. Между другото, това е подобно на това, което Джами разказваше тук, как той пък музикалното, директорката на училището тръгва да го изключва, той е тромпетист, да го изключва, защото е с дредове. И ако не ги махне, трябва да се махне той. Да. Е, откъзор. Ами, ужасно е, да. Тогава аз всеки път отивах със страх, че този човек ще ме
ще ми каже, виж сега моето момче, дай окончателно да приключим. Но някакси това не се случи, не знам каква беше причината, може би си е казал, нека той там да си сплаща, цъка, да си плаща, винаги ме прескача никога. Ако човека няма... бяхте купата? Ами пет момичета и аз бях единственото момиче. Шест човека. Може би той си беше организирал някакъв хабитат, този човек. Ай, ти си му пречил. И аз може би понякак, не знам, може би така си го обяснявам, нямам друго обяснение. Не, ми сигурно пощипва. Но, но беше, да, беше много... неприятен момент, но пък това ми каза, това си казах си, че нямам друг път, това е моят път. Каквото ще е да става, аз просто продължавам. Но винаги е било с наведена глава, както и да е, но интересното беше, че аз следващия шаман, всъщност, който бях получил, идва време за кандидатството на ЕСКИ. Аз кандидатствам в Екатеринския университет, кандидатствам като вариант Б в Шуменския университет. Да. И съответно Търново не ме приемат, което ми беше основното желание. Съответно, приемахме в Шуменския университет и разбрах, че всъщност има така опция, миграция на студенти се нарича, да се прехвърлиш от един университет в друг. Исках тази година, каквото ще е да става, натискам, за да мога да изкарам максимално висок успех, за да мога да се прехвърля директно втори курс на следващата година. Колегите ми рисуваха, може би средно по 3-4 часа на ден, аз се захапвах от 7 сутринта до 6 вечерта, продължение на 11 часа, 6 дни в седмицата. Те представяха на края на седмицата по 1-2 етюда, аз представях средно между 10 и 12. Въпреки всичко, този човек ми беше преподавател в университета и винаги възцепваше от критика и никога не е казал, виж сега моето момче, може да не се получават нещата, но ева поне за усилията. Поне някакъв. Но въпреки че една добра дума тогава не получих, аз продължавах да натискам. И най-големият парадокс, който беше, сте и самото прехвърляне. Успях да се прехвърля, изкарах много висок успех. Но кога? Успя? Лятото се получи след първи курс, втори курс и вече бях в Търновския университет, бях се прехвърлил. Ама то, нали знаеш, че много от преподавателите са едни и същи двата университета. Аз съм завършил Шуменския. Да. Същото нещо. Натискане от сутрин до вечер в ателието по графика. Ето тук имам един белег, аз съм разказвал за него, може би в подкаста на Атила. Да, после ще ти кажа подробности, но всичко ми е ясно с агли там и преподаватели, и ателиета и така. Да, но в случая... И миграцията към това, да. Също и така. В случая интересното беше, че нали, не е в аспект, че ние също преподаватели сме преподавали, но прехвърлих се, имаше студентска изложба годишна. Mm-hmm. Първи курс до магистратура. Да, знам. И аз тогава вече почнах да се захващам с дигиталните илюстрации. Mm-hmm. Благодарение на тогава баба, която съм изключително благодарен, защото това е жена 70, вече на 74-5 години, тогава да е била на 60 и няколко. Тази жена осъзна всъщност на къде вървят нещата. Вика, виж сега, ти с традиционните средства ще си до едно време. Затова какво в момента е нещото, което може да бъде следващата стъпка? Mm. Нещо, което е свързано с нашето съвремие. Аз тогава викам, ами това са, има едни устройства, наричат се графични таблети. Да. Това коя година става? Това става 2004. Точно тогава си взех и аз първия. Да. Един джениус такъв. Да, това е положението. Аз тогава... Сега ще дам си нами да драска още малко. И виж какво нещо, тази жена всъщност ме побутна и каза няма, колко струва това нещо. Беше продава някакви ниви жената, беше се спестила някакви парички от мизерната си пенсия. И така вика, ето, вземи ги тези пари и си поръчай. И си бях купил Wacom от тогавашната Adcom фирма. Няма значение от кейсо. Да, няма значение. Съответно, купих си този таблет и натиснах много сериозно. И бях подготвил като нещо като мини изложба и тогава спечелих първа награда в годишната студентска изложба на Великотърновския университет. А ти на какво? На Painter или на Photoshop директно? На Corel Painter? На Photoshop директно. Почнах най-удобна мишка. А сега? Сега също до ден днешен на Photoshop си. Corel Painter не си ли го разцъпал? Ами, много ми е... Тя е много интересна от към маски, така изглежда по-като традиционна боя. Чистота ти ли си? Да, но пък е много е трудно да я контролирам тази програма. Докато в Photoshop не е... Малко е както свикнеш, честно казано. Да, ако нямаш альтернативата в Photoshop, може би щях да натискам на това. Знаеш кое е много яко, бе? От тогава още гледам, че Wacom има дигитален аерограф. Така ли? Да, от разстояние. Не просто като инструмент в програмата, нали? Ами
физически, и... но без да цапа. Като... И абсолютно същите неща. Натиска, издърпването и разстоянието до самият напред. Да, това, това, което ми го каза, знаеш ли, че има едни ръкавици, които са целите в сензори, слагаш си едно, един виртуален шлем. А, това е друго, и почваш да мачкаш виртуална глина. А, това е глина, да. Да, почваш да мачкаш на, мисля, че зидуваш 3D Studio Max, ага, и почваш в виртуална пространство да мачкаш, да изтегляш, да длъпваш. Просто тия сензори са малко е... Не знам, ти като не усещаш натиск или то как се... Ами то... Тя може ръкавицата да ти създава натиск, не знам. Ами, защото дори да не усещаш да... натиск, ти при тъчскрина не усещаш докосване до бутона, до това, но пак вече интуитивно някак се... Ами да, да може да е по-натурално, просто да не се цапаш, аз така ги разбирам тия дигиталните версии. Да не харчеш боя и листи, абсолютно, пък да докараш всичко, което... Дел не имаше виртуални инструменти, които... Да, да, шпакли. Но не знам дали не е било фейк видео, но си спомням, че... Не, най-вероятно не. Че го бях гледал. А между другото, подобен случай, не знам дали си гледал точка. Знаеш ли точка? Точка Спот. Тя като тебе бълва постоянно, тя има един много интересен стил, очертава. Нещата ги очертава и тя разказваше тогава същия проблем, че на нея са и казали, че не може да ги очертава. Така с очертаване няма да стане. Да, да. Обаче една. Да, разпетна. И си стана и си цепи. Еми да, нали, където тя дори да са вектори, не може да го очертаеш един. Еми, добре, какъв извод може да направим от цялата тази работа? Че крайна сметка важно е наистина да го правиш нещо. Много е трудно, човек. Смисъл, ти сам каза на 12-13, когато се формираш. То много зависи в какво семейство си бил до тогава и колко си самоуверен като теб в случая да пренебрегнеш името на авторитета и неговото мнение и да си караш по-твоему. Защото повечето хора нали, от по-трудни семейства това ще ги сломи. Няма ами начин. Да, знаеш ли, аз скоро така си съм си разсъждавал. Майка ми винаги ми е... То идеята е, що за педагози са това? Това, което си мисля, аз по-дълбок така, ако се за психологически поглед на нещата, майка ми винаги ми е казвала, усещам съм, дори да не съм имал абсолютно никакви заслуги за това, тя някакси усещам съм нейната подкрепа, казвам ти можеш ти така. Винаги ми е вкарвало едно такова самочувствие, дори да е било безпочвено на този етап, защото няма никакви постижения. Може би точно това, че е била изградила в мен това нещо, ми е позволявало в едни такива моменти аз да си кажа, бе, ти ли ще ми кажеш, че това нещо няма да го направя? Да, това е супер. Може би, не знам. Добре, в крайна сметка отиваш в Търново и изкарваш, какво специализираш? Живопис? Педагогически беше профила със специалност живопис. Да, след втори курс ти се профилирал в живопис. Да. Защото аз карах графика, нали, другия вариант е скулптура. Тогава пък дойде и пък другата спънка. Тогава вече натиснах много на дигиталните илюстрации и рисувах на всякакви теми. И когато имаше конференции, никой не представяше свободни творби, всички представяха етюди, учебни неща, всичко, което е в това, което е в програмата. Да. Аз си върсам най-така на тюн морти или да, евентуално фигура. Точно така. Аз ставах преди лекции, лягах след лекции, седях до късно и наблягах на дигиталните илюстрации, понеже голям ентусиазъм. И всяка сутрин преди да отида на лекции минавам през студиото, някаква рекламно студио нещо. Аз си принтирам и събирам една папка и на края на всеки един месец на конференцията аз представям една папка с илюстрации, които съм ги правил свободно си време. Приемат ли ги? Не. Тогава преподавателя вика, какви са тия работи, какви са тия, как може пиксела да има това въздействие на сравнение с материала и тотално въобще не ги поглеждаха и като някакви. Някакви лищета там, които му показвам, нямаше за преподавател тогава никаква стойност. Обаче, ето пак поредния шамар, поредната спънка, но аз знаех, че това е начинът, това е следващата стъпка, която аз трябва да продължа. Да. И накрая как успя да завършиш? Накрая си завърши, защото там стана някакси по... Не набляха толкова много на това да представиш някакъв много художествено издържан етюд с да си инвестирал кой знае колко време. Между другото завърших, имам предвид, че много натисках на тези илюстрации. Защото знаех, че следващата стъпка е именно да дойда в София и да си намеря тогава, за мен мечта беше да си намеря работа в някакво студио. Било то гейм студио или студио, в което аз да продължа да се занимавам точно с дигиталните илюстрации. Да. С които се занимавам до ден днешен.
И кога завърши реално? Завърших 2007 лятото, 2008 месеца дойдохме три момчета в София. Нехме се една квартира за няколко дни и почнем хоренето по мъките. Месец наред без работа, глад. Мизерия, но тогава пък ми отвори врати Киноцентър Бояна. И благодарение на това, че тези неща, за които ти говорих, ги постох в един форум и се оказа, че арт-директора ги виждал. Следи там, да. И ги следи. И де-факто... Разпозна стила ли? Разпозна стила, но най-вече благодарение на моя съквартирант, който пък днешен страхотен респект за него, Георги Георгиев, Бушун. Ще покажа после негови неща. Страхотен, той е международен артист вече, на международно ниво илюстратор. Но тогава той започна работа, пак благодарение на този форум и ходатайства за мен и каза, бе, така и така, това момче е Калуян. Той, сещам се за него, той съм виждал негови илюстрации в този форум, викни го на работа и почнах работа в Киноцентър Бояна. Няма ти кажа какъв страх беше за мен. Година и половина шефа ми не ме поздравяваше. За него бях просто някакъв пълнеж. Понеже тогава се спускаха някакви средства, те трябваше да се освоят за самото студио. И нямаше значение кой какво работи. И бях оставен и така просто момчето, което седи там и е с пълни бюрото просто. И за мен това много ми влияеше на самочувствието, защото виждах, че нещата, които правя, отиваха там в някакви папки, не стигаха като крайен продукт, нито ги виждах във филмите. Но всичко това се промени след година и половина натискане. В един момент той каза, какво правиш така, Ян? Това е жестоко, това е най-хубавия тогава концепт на този етап на правене на студиото и някакси този човек тогава ме забелязва. Почва да ми възлага все по-отговорни задачи, които пък благодаря на тях натрупах опит. Докато всичко приключи в момента, в който нямаше продукция и казаха, момчета, пускаме го в неплатен отпуск, неограничено време. И тогава аз осъзнах, че трябва да натискам и да развивам моето портфолио. Това е единственият начин, в който аз мога да се измъкна от тази система. Да работя за някого и той да в един момент да ми каже, еми виж сега, тук да се кръщаваме малко персонал, защото нещата не вървят. И почваме от теб. Осъзнах, че трябва толкова добре да се развие нещата, за да знам, че всичко се зависи от мен. И така, до ден днешен, колкото и работи преди това да бях сменил, натисках винаги в тази посока. Да се развивам портфолиото. Което е нещо, което бих съветвал всички млади художници, но и като цяло хора, които искат да се занимават с това, което истински им доставя удоволствие, е именно трябва след работа да сядат и да действат в тази посока. Ами даже когато нямат работа да действат, не е задължително всичко да им се плати, то ще им се плати после, те се инвестират времето. Абсолютно. Ами да. Няма място за самосъжаление и... Забелял съм, че много хора, абсолютно си прав, когато свършат работа, която им е спусната от шефа, и почват, чай сега, я YouTube, я нещо да се цъкам, и почват да търсят причини, почват да търсят някакви неща, с които да запълнят времето, вместо време да се отворят тяхния проект, нещо, което наистина е кефи, да инвестират. Еми не са истински влюбени в това, което правят. Да. Това е, иначе кой ще така да ходиш по-рано в ателието или да се тръгваш по-късно? Или да ходиш в Сълта в Тумея? Да. Само и само да докопаш някакъв професор, за да го питаш лично нещо, защото ви сега ти до някъде е разбираемо, че не искат да казват много неща, защото никой не ги слуша. А ако ти имаш интерес, ходиш и го питаш лично и тогава ти казва. Ама да стои да вика от катедрата и никой да не го слуша, също няма смисъл. Да. Но е голям проблем това калапиране, за което говориш, за отношението им. Първото, което е тия дето водят курсовете, евентуално след това са. Но ще се върне малко само там, защото ми е болна тема. След това най-вероятно са в комисията, която оценява приемните. Да. Тоест, тяхната идея е да те научат да рисуваш така, че да те приемат. Това им е мисията. Да. Те не те харесват, те не искат да учат да те приемат, затова по-добре ти не ставаш изчезвай. Да. Ама не може да имаш такова отношение да си педагог. Бях се замислил точно така. Точно това е тактиката им. То не може да си педагог и да имаш такова отношение. Нали, то затова родителите записват децата си на курсове при хора от комисията, защото те разпознават стила си след това. Той те учи да рисуваш като него, така че после да го познае и да влезеш. Пък ти влезеш ли веднъж и той има
наместената идея, че ти си от неговите хора, които да. Са си плащали курсове при него, да. После почва да ти шушне и ти трябва пак да продължиш да спазваш това, което той ти казва. И един вид, като има такива 5-10 човека в курс от 50, долу-горе има инструмент. И да видите, не ме кефиш, не искам да си в моето обкръжение, защото най-вероятно ще си в курса, в който аз преподавам в случая. Кога става въпрос за така тясна обкръжение. Ами, като... честно казвам, там първоначално с тия 5 момичета по-скоро ми насоча вниманието, че си му пречил да пощипва. Също е възможно стила Грам да е смятал, че не може да го пречупи да го направи разпознаваем за себе си. А пък някакси то общо полето, щом ходиш на курсове при тия хора, след това долу-горе на 90% си прият. Но да, поради някои причини те е харесало. Може не е било пряко теб, може има нещо да. Свлащен замли. Кой знае? Не. В градовете ще не знаеш човек. Да, ще не знаеш, но се тая. И в един момент ти ставаш баща. Да. След предното ни виждане. Ами да, всичко се случи много бързо. Както се седя, минаха празниците, решавам да пиша на бъдещата ми жена, тогава се бяхме запознали в социалните мрежи. Решавам да я пиша, заживяхме на третата седмица заедно, на третия месец тя забременя. Всъщност, ето сега, януари месец, правиме 2 години от кои как сме заедно, а декември месец, един месец по-рано, дъщеря не става на една годинка. Фактически, заради това наистина всеки един човек, който се казва, ей, как върви времето, нещата нещо не се случват при мене, после, нали, нищо не знаеш, човек, както се е така, свободен електрон, точно за отрицателно време нещата може да коренно се променят. Няма план. И, в смисъл, няма формула. Така се прави и това е успешното, така се прави, това е неуспешното, няма формула, всякак става, зависи от единиците, които участват. Но е важно да се изчисти съзнанието от нещата, които те отклонят малко много от този път. Преди всичко, оттам трябва малко със себе си да си приказваш за някои неща. Защото има много фактори, които те отклонят точно тая посока и в повече случаи това са, аз ги наричам, пороците. Пороците са нещо, които много те разсеят. Много те разсеят. Какви сте си говори? Чакай. Така, и стигаме до тия неща до тебе. Когато потърсиха за първи път да илюстрираш нещо в печат? Това беше август месец, миналата година. Пише ми един човек. Това тогава, след толкова... Ами, да, случая за издателството. Но това не е с фирмите тук и с форумите. Да, но аз през целия този период, аз от колко, може би 2 години и нещо, работя за себе си. Аз съм си натискал винаги... И тогава се активизира, честно казвам. Да, може би преди тези неща не си имал право да ги кажеш, ами, в един момент писна ми вече да работя за хора, да осъществявам чужди мечти. И тогава поредния фалит на фирмата, в която работих, затвориха това звено, в което работих. Тогава правих дизайн за тениски за щатите. И пичовете, и те бяха ни млади момчета, и като е така и така, тия точно реалистичните дизайни, които ти ги правиш, няма пазар за тях. Заради това те освобождаваме. И аз викам, окей, обаче те викат, дай по взаимно съгласие. Викам, няма как да стане, искам, нали, нужното обезщетение. Така те ме обещиха, имах една финансова стабилност за някакъв период от време и се начертах нещата и се казах, така, имам тази сума, с нея мога да изкарам еди колко си месеца. Нито се бях срещнал с жена ми, нито и деца, така бях се сам. И си викам, нямам ангажименти, освен към себе си, и казвам си, тая сума за тези месеци трябва да ми стигне. Съответно, седнах и казах, почнавам да си развивам моя си филм, Стоянов Арт, нещо, което почнах да натискам към него. Тогава почнаха да изкачат портрети по поръчка, хората почнаха да се кефят на дизайните, които правя. Дойде един човек ми писа, вика, искам много да ми нарисуваш един българин и една българка, дизайн за тениска, искам да продавам такива тениски, да пише България и това. И аз направих една картина, която стана изключително популярна, на прощаване се казва, един хайдутин застава така стремглавно пред и една сегушна в него. Те почваха да се ги татуират хората, както забелязваш. Да, което аз видях невероятен отзвук, значи хората
страшно много искат да видят точно тази възрожденската тематика, обаче представена по съвременен начин. Да. Защото няма много илюстрации, няма много визуални изображения на тая тема. Има, но те са много нишови. Ти ги правиш по един специфичен начин, те изглеждат повече като от приказка. Те изглеждат по-вълшебни, което според мен е супер правилно, защото реално нали, старите приказки там за крали Марко и тия неща, те са приказки, те са легенди. Ами да. И трябва да има една идея мистицизъм, да е леко по-вълшебно такова. Ако се спомнеш, ако е имало такива книжки едно време на така на Рашумерия, се каже, човека, с кой, mm-hmm. който сега стана голям скандал по повод кориците на Хари Потър. Лошо нарисувано. Както да е, това е дълга тема. Да. Илюстрациите едно време бяха много плашещи, ако се спомнеш. Старите български илюстрации. Дъга не е вече. Те дъга пак са изпипани, но имаше едни илюстрации, дето въобще по никакъв начин не те провокира да отвориш да разгледаш книга. Едни груби тъмни штрихи. И всъщност нещата, които... Да се върнем към темата, дизайна, това, което направи като дизайн, човека се оказа някакъв мошенник и почна да го върта, ама ще ти плати, ако направиш още три дизайна. Някакви такива филми, и аз си викам, бе, дай и така иначе нямам никакво финансово взаимоотношение. Приключвам това нещо, си го оставям за себе си, приключваме работа и приключих работа с него и я публикувах. Значи тая картина, 3000 или 4000 лайка на страницата, само заради нея, хиляди шервания навсякъде. Самата тя има около 4-5 хиляди лайка, самата иллюстрация. Стана голям фурор с тази. А той повече не те е тормозил? Не, той повече не ме тормози. Аз си я публикувах като моя творба, както си е. И фактически аз разбрах, че хората имат огромна нужда да виждат подобен тип изображение. Отделно мене ми харесва да рисувам на тая тема и не знам дали забелязваш от урбан рисунките, които предния път говорихме за тях, когато предвидваме. Разни животни, скърпи и такива, да, нали? Да, нещата коренно се промениха, защото усетих, че нещата, които правят, имат добавена стойност и много хора... Не, нали, разбира се, това е основната причина, преди всичко на мен достава удоволствие да ги правя, но много хора искат да видят нещо подобно изобразено, да си го сложат на стената, да си го сложат под формата на тениска. Много хора ми поръчват портрети точно в тази стилистика и всъщност осъзнах, че това нещо има добавена стойност, което е един от също така много основните, как да го кажа, фактори изкуството да има някакво послание, да има някаква насоченост. И как стигаме до тук сега? Ами тук стигнахме много... Книга. Тук стигнахме, като ме потърси главния редактор на един от най-... Я покажа на камерата. Главният редактор на едно от големите издателства за 25 годишна история. Човека ме потърси, но стана много смешно. Пише ми: здрасти, искам да говоря с тебе във връзка с едни неща, които ние правим. И аз реагирах много, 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 как да кажа, непрофесионално. Викам: добре, дайте, утре да се чакаме, живее ли къде си. И той вика: ма не, виж сега, ние имаме офис, защото аз някак съм много така... Като си решил, че ти пише някой частник, така и, като... Да, и викам, нали така, иначе имах някакви ангажименти. Да, викам: дайте да се видим пред къща, но той вика: ние, виж сега, имаме офис. Нека да се видим там. И отивам всъщност в офиса на това издателство. И човека беше много сериозен. Каза: имаме... Това, между другото, е първата от 17 предстоящи книги, които са вече илюстрирани. И фактически човека каза: имаме намерение да направиме 17-18 книги. Като, нали, обясним, едните ще са сметични създания, другите ще са българска история. Третите ще са свързани с това, с пак, нали, на възрожденска тематика, така че има много работа за тебе. И така, стиснахме се ръцете и почнахме да работим заедно. Всяка една книга ще е с различен илюстратор? Всяка една книга ще е илюстрирана от мен, аз вече съм ги илюстрирал. А всичките 18-19? Да, но те ще са в етика формат, mm-hmm. малко по-малък. Но иначе тази забитичните създания е по... Тя е единствената голяма, така? Да, другите ще са по-малички.
И фактически стиснахме се ръцете и продължение на година и нещо, аз работих по техни. Паралелно с това не спирах да натискам и да си правя нещата с страницата Стоянов Арт. Постоянно поствах илюстрации и паралелно с това работих за... И успяваш да ги правиш въпреки малката? Успявам, да. Ами първоначално с малко сън. В смисъл такъв, че в момента в който тя заспи, аз сега на компютъра ставам няколко часа по-рано преди тя да се събуди, но в един момент тя спря да спи през деня и почна да щъка и стана немислимо да работя вкъщи и се изместих в те първа. И така се разбрахме с жена ми да се изместя в нейната детска стая, в нейното жилище, да работя там, там си го направих всъщност след тиде и да е с регламентирано работно време. От 9 до 5 работя и се прибирам и се посвещавам на семейството си, както и събота и неделя, защото в един момент аз паралелно с нея движа, помагам и паралелно двамата си ги движим нещата и в момента в който тя легне, аз сядам на компютъра, но това не е много добър вариант, защото пък пренебрегвам взаимоотношенията си с нея. И си казахме, нека да си менажираме времето. Така. И така сега е доста по-добре. Знам, че имам разполагам с 6-7 часа, в които аз трябва да се събера и да свършим с това. Подарявам ти за теб малките. Мерси. Малкият, той малкият няма да... Може да е подобно. Ама виж големия. Той ми рисува по стената доста. Бава му само крещи. Кръвта вода не става. Човек направо, с нощи пуснах... Една моя рисунка, която е на стената и той прави... Видях го по-стандарта. Да, добре, защото много блести, обаче динозаврите му са от тиксо човек. Сам си ги е направил, направо като видиш формата, абсолютно натурални са. И понеже ги лепи по стените, аз ги взех и ги сложих там, защото стоят много по-добре и са си окей, там стоят от 2 месеца примерно. И с нощи мушнах едно ске, нещо я загледах, към това стои много яко, те ще вземат утре да ги махнат, я да си я снимам аз, докато са тук още. Иначе по стените са едни динозаври, едни метеорити и в един момент метеоритите почнаха да стават релефни. Почна да ги дълбае, абе луда работата, знаеш какво става? Имат ли афинитет към креативни деца? По цял ден рисува голема. По цял ден рисува и в детската градина същата работа като китайче, аз не мога му смогна на листи, знаеш какво става? Но темите се минят, нали, основно динозаври, животни рисува, костенурките нинджа, зависи там разни коли, зависи какви филми са. Все още са актуални костенурките нинджа, що? Ами те тия баш филмите, които са игралните филми. Ага, ясно. Гледат ги там, където те даже една от любимите им песни, тая която е на Juicy J и мечове, двамата скачат направо на работа. Те с 4 години разлика големи нинджа. И се бият, се търкалят и така. Един приятел ми вика, да знаеш сега ти с едно дете, ако ти е трудно на 100% с 2, ти е трудно не на 200, на 400%. Еми, да. Доста по... Но да. Няма как. Няма как, абсолютно. От друга страна не мога да мисли за себе си, трябва да мисли за тях, защото... Да. Сега ги виждам и само си представям, ако го бяхме оставили, само колко ще жда му е тъпо. Това е кофтето на нас... В случая нали, художниците, че има един такъв ревностен, хем егоцентризъм, хем едно такова ревностно си пазиш времето, в което искаш да седнеш и да действаш. Ама, и много е станало такова противоречие, нали, трябва хем да обръщаш внимание на малката на семейство, хем това пък, което жърпа там. Тя още е много малка, тя ще порасне още малко, ще почне да любопитстваш, че идва да пита, да гледа, ще иска да имитира. Аз много рано му казах, и му дал ясно да се разбере, че няма да му правя всичко, което поиска. Искам да го видя, че 4-5 пъти е пробвал да го направи и не е могъл и тогава едва при мен да му го нарисувам. Да, и съм му казал, ще го нарисувам само веднъж, така че внимавай. И това го направи супер наблюдателен. Ама знаеш колко е наблюдателен? Във всичко, не е само в рисуването. Супер наблюдателен. Слагаш... Това е въпрос на подход, не мога да подхождаш като даскала ти. И да очакваш други резултати, нали? Да тропаме тук. Даже малко му е. Ами, добре бе, вървим към финал. Има. Не, публиката. Какво предстои? Ами... Тия книжки са готови. Да, книжките са готови. Ами предстоят много илюстрации. Те на пазара ли са вече всички? Не, предстоят да излизат. Периодично ще ги пускат примерно през няколко месеца. Добре, зависи ли от техния успех да има продължение на поредиците? Ами, най-вероятно не знам. Те най-вероятно ще ти ги излизат и за сега има успех да ти кажа. Поне това, което сме коментирали с
с... как се говори той? Издателите. Издателя, да. Мисля, че всичко ще бъде издадено. Нямам представа дали това ще се случи на 100%. Това сме коментирали. Предстоят много авторски илюстрации от Стоянов Арт. Много идеи имам. Това е, че насърпят ръцете. Имам 10 идеи, които си, мисля, че станат много яки. Нямам време да ги направя. Но съм сигурен, че рано късно ще го осъществя. И добре, да сметка, да, това ли е спасението? Да не чакаш някой да ти зададе тема или поръчка, а като да се вгледаш в себе си, това, което ти дойде сега ще го правиш, без да знаеш, че го продаваш или не? Еми да, според мен е най-вече да си любознателен и наистина... аз 90% от нещата, които рисувам, са причупени някакви идеи, примерно било от филм, от... някой път дори гледам някакъв филм, спирам го на стоп кадър и много ми харесва композицията и си казвам, тая композиция много добре може да се пречупи в стила, в който аз правя. Или примерно гледам някакъв музикален клип. Коренно различна може да е идеята. От едно място може да ми хареса композицията, от друго да ми харесат цветовете, от трето да ми хареса, много често в Инстаграм скролвам, харесва ми даден модел как е застанал. И си казвам, това много добре може да бъде вкарано в определена тема. Някакво момиче, което е застанало така и примерно е пуснало някаква сълза и си към това може да бъде някаква мума възрожденска, така, която е застанала и чака любимия си, пък него примерно да го видим в далечината, някакъв целия в пот и кръв, който се нали, тя го чака вече отчаяна, че той няма да се върне от бойното поле. Примерно ти казвам. И много такива цветове, композиции, обединявам ги в една обща идея и ги и се получава нещо в корено различно, нещо трето. А приказки четеш? Ами, приказки не, но предстои, купил съм тея на Дисни цялата как серия. Как да предстои? Да, предстои много приказки да бъдат изчитани. Човек ги беше хард 1 терабайт, само с анимации в нас. Да. То няма как. Сега много ми е любопитна тая платформа Storytel, тея аудиокниги. Ага. И ще е интересен експеримент за малките да видим след време, дали ще се заслушват, дали ще се заслушва в тях, да и пускам някакви приказки. Както едно време имаше плочи с приказки, спомняш ли? Да, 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 такива. В случая, нали, Storytel върши или всякакви други платформи. Същото е. Добре, ще оставим разговора отворен, за да може да се видим пак при следващия повод. С удоволствие. Тогава може вече да си с две деца, кой знае. Дай Боже, ти както караш бързо на 3 на 3 и на третата годишна на малката. Дай Боже, се радвам много. Добре, това беше Стоянов Арт. Да. Благодаря ти. Много благодаря за поканата. И до скоро. До скоро. Айде, чао.